Здравейте хора, днес правим клип с... Не знам кой. Не знам я с кой, с Fireman. Давам. Защо ме направи на? Малко да оцеляваш. Котви нещо. И за какво? Къде се спамват хората? На лампата. Спам. Не са на лампата, ето тук. Да. Точно е тук по средата. Ей, тук точно се спамват, ей тук. Спори с мен, ей. Защо? Никой. Да ти вече включваме. Добре, да ме направиш ли... Който ми каза? Кой бе? Билдър. Заслужи ли си? С какво си казал? А? Оцелей малко. Това пък ще говоря. Ти точно направи спауна. О, да ти имам спауна. Писа ли ти влезна на линия? Не, стой само да си имам банда. Махна ли се? Направо ще ви кажа направо. Фу, ще се занимаваме половин час. Аз не съм такъв да объртам половин час. Казвам се направо.